само да се яхме върху него. Клас 4 по 4. Айде, последно обиколка. Така мисля. Последно, нали? Не, още една има. Още една ли? Четвърти път мина, ако ли? Емо, аз съм в пета ли? Да. Не, а, браво, бе. Последно обиколка е тази. Къде го пуска, Клас 4 по 4, вече.